И така, твой ден продължава. Преди да продължим и ние тук с разговорите си в студиото с господин Михаил Миков, той е тук при мен. Нека все пак да го представя. Поканихме ви като бивш председател на парламента в тази роля да се върнете, за да анализираме всичко това, което наблюдаваме в парламента през последните дни. Вчера се стигна и до физически сблъсъци. Преди минути, сега е 10 часа 11 минути, преди може би около 5 минути стартира вече заседанието през днешния ден. Да се прехвърлим за малко в пленарната зала, за да видим отново ли е блокиран достъпа до парламентарната трибуна и вече ще започнем разговора с вас. Костадин Костадинов от Възраждане говори. Всъщност, винаги така безславно са завършвали и политическите кариери на тези, които са заставали пред или зад бъдше бозука на ДПС. Българските граждани това не го прощават. Още повече вчера те видяха как бъдше бозукът на ДПС се отнася към народни представители. С заплахи за убийство, с посягане. И всеки един български граждан се задава въпроса, ако този бъдше бозук действа така в Народното събрание към народни представители, как ли този бъдше бозук се отнася към обикновените български граждани, в районите, в които бъдше бозукът управлява вече 34 години, в районите, в които бъдше бозукът коли и беси, може би далеч не е виртуално и далеч не е... Вървят изказвания в момента на Костадин Костадинов от Възраждане. Преди него е бил Тошко Йорданов на трибуната и призовал да се напусне пленарната зала. Обобщението по тези политически изявления в новините от нашите колеги, които ги следят в детайли. С господин Михаил Миков започваме нашия разговор тук. Чухте изявлението, част от изявлението на Костадин Костадинов. Очевидно беше и от вчера, след сблъсъка между депутатите на Възраждане и на ДПС, че такива изявления ще има и ще чуваме. Риск ли са те за напрежение, което да изникне на етническа основа? Не, не мисля. Извън парламента предковидните настроения не дават основания за такъв тип ескалация. Разбира се, конфронтацията е въпроси на политическа легитимация и на заемане на политическо пространство. И на времето между Атака и ДПС е имало подобен вид размяна. Опасно ли е да се говори така на политическо ниво или по-скоро опита ви показва, че това остава в рамките на политическото говорене, без да по-скоро има отзвук в обществото? Второто в рамките на политическото говорене. Отдавна избирателите и на ДПС, пък и на другите партии, които не са така етнически обагрени, са свикнали на такъв тип конфронтация в парламента, но тя не се отразява долу. Господин Миков, може ли в такава ситуация да се действа по различен начин от това, което наблюдавахме вчера, като реакция и поведение на председателя на парламента в случая към днешна дата, господин Росен Желязков? Лостове, вероятно, инструменти има в правилника на Народното събрание. Как обаче вие, например, бихте действали в такава ситуация? Сега, разбира се, имало и друг път. Вчера ми се стори малко по-осезаемо, отколкото всичко това друго, което сме виждали в българския парламент. Слава Богу, не се стигна до кръв. Вие ме питате, може ли? Аз ви отговарям, можеше. Аха. Можеше, ако идеите за промени в Конституцията бяха оформени по друг начин, ако се търсеше едно по-широко съгласие, ако имаше сериозни мотиви. Така както тръгнаха тези промени в Конституцията, забележете, че за пръв път промените се правят по бавната процедура. Изпуснах обаче момента, може би и не ви разбрах, защо обвързвате поведението на председателя с конституционните промени? Защото не само председателя, а политическите партии, които са зад председателя, трябва да носят основната отговорност за начина, по който силово налагат тези промени и създават една конфронтационна среда. Председателят трудно може да бъде арбитъра в тази ситуация, когато може би управляващото мнозинство, съставено от ГЕРБ, СДС, ППДБ и ДПС, тръгва по един такъв остър начин да налага своите идеи за промени в Конституцията. Пред парламентарната трибуна бяха БСП, а Възраждане, Има такъв народ. Говоря за миналата седмица, когато започна, когато се прекъсна за първи път заседанието и беше отложено
за понеделник. И тук Възраждане виждаме в момента, че напускат залата. Въпросът е, че там темите, заради които видяхме опозицията пред парламентарната трибуна, бяха, да, от една страна конституционните промени, от друга страна беше демонтажа на паметника на Съветската армия. Питам ви конкретно за вчерашните сблъсъци. Когато нещо подобно се случи в залата, в конкретика разсъждаваме, може ли председателя на парламента да направи нещо различно от това, което видяхме вчера? Тоест, заседанието продължи, депутатите говореха от място с микрофони, скандалът тръгна от изкупването на кабела от тонколоните, които дават... Може да даде почивка и да се опита да проведе разговори с отделните парламентарни групи. Тези разговори не бива да бъдат публични, защото в публичните изяви всеки търси своята идентификация. Позицията си за или против. Да. Вчера начина, по който се случи, продължаването на заседанието, води до днешното поведение. Ето празна зала. Конституция се приема при отсъстваща опозиция. Тя не е празна зала, което показва така твърдата решимост на управляващото мнозинство да приеме тези поправки, независимо каква е цената, политическата цена. И все пак те са мнозинство, нали? Мнозинството взима и отхвърля предложение. Те са мнозинство, но това подлага конституционните промени, които ще бъдат направени, на нетрайност. Подлага ги на критика, подлага ги на след време на ревизия. Допускате ли, че тези конституционни промени могат да стигнат до Конституционния съд? Те задължително ще стигнат. Не допускам. Те задължително ще стигнат. Включително ще се постави големия въпрос. Компетентно ли е това събрание да прави такива промени? Или става въпрос за промени от компетентността на Великонародно събрание? Те първа, като че ви дори и опозиционните политически сили не осъзнаха до край какво точно се случва с тези промени в Конституцията. Всъщност, едно утвърждаване на политическа власт на това мнозинство в прокуратурата, която формално остава орган от системата на органите на съдебната власт, но в крайна сметка тя ще бъде кадрувана политически, макар и индиректно чрез прокурорския съвет, който в мнозинството си се избира политически от Народното събрание. Прокарва се още един текст за регулаторите. Регулаторите също ще бъдат кадрувани политически и тогава прилагателното независими остава да виси. Всичко това те първа ще поражда резултати, независимо от произнасянето на Конституционния съд. То, за да затворим и още нещо, отношенията с президент. В момента се разсъждава на базата на емпириката, на опита в отношенията между тези мнозинства и президент. Всъщност и опозицията не обича особено много президент. Не се разсъждава по принцип. А президента има да довършва този мандат, после ще бъде друг президент. Това орязване на правомощия, това пребалансиране на структурата на властта в България, свързано с служебните кабинети, те първо ще поражда други напрежения. Тук нали знаете какъв е аргумента обаче? Ние сме парламентарна държава, парламентарна република и няма нищо смущаващо в това да се... Аз аргумента го знам и аз съм го отстоявал. Аз също съм привърженик на разбирането. И всъщност всичко идва след няколко служебни кабинета. Да. Друг е въпросът дали президента може да избегне служебни кабинети, когато няма мнозинство на практика. Сутринта се опитах да си спомня колко са служебните кабинети. Мисля, че са 9. И не е имало проблеми до последните няколко кабинета, в които, като че ви, използвайки парламентарната немощ за конституиране на кабинети, президента някак си прекалено така по-късно показа, че той определя изпълнителната власт. Включително, ако щете, и като състав. С президентски съветници. Да, в този ред на мисли не допускате ли, че това е именно провокирало депутатите да тръгнат в посоката на орязване на правомощията на държавния глава? Значи, народните представители трябва да гледат по-перспективно. Не само в рамките на отношенията си с този президент. Тоест не към личността, към фигурата. Както сме си говорили за главния прокурор. И към конструкцията, която дава възможност президента да поема отговорността, когато парламента е с изчерпано доверие, когато има напрежение по улиците на страната, тогава той чрез служебния кабинет
да направи прехода към следващата легислатура. Добре, интересно е да чуем Корнелия Нинова, лидера на БСП, която в момента говори и предполагам свързано е с началото на обсъждането на конституционните промени, които влизат в залата. Да я чуем и ще се върнем при вас тук в студио. Мисля, че още веднъж доказваме, че сме единствената опозиция и алтернатива на сглобката и на нейните действия. Защото, разбира се, всяка парламентарна група може да определя самостоятелно поведението си. Но това, което правят Възраждане и Има такъв народ, е най-малкото любопитно. Ако бойкотират този процес, въпросът е, защо между първо и второ четене са внесли десетки предложения за промяна? Ако някой бойкотира нещо, не прави така. Ние от БСП за България не внесохме нито едно предложение, защото сме принципно и последователно против тези грешни, юридически нескопосани, политически недомислени промени в Конституцията. Държим се последователно и ясно като опозиция и алтернатива. А тези, които бойкотират, днес няма да бъдат тук да защитят собствените си предложения, като например това да се запише, че българския лев е националната валута, български език и така нататък. Къде сте? Защо ги правите тези предложения, ако напускате залата? Но до тук за другите. Сега за нашата позиция. Уважаеми български граждани, Конституцията е висша форма на обществен договор. И като такава би трябвало да изисква огромно обществено съгласие. В случая нямаме и наченки на обществено съгласие. Имаме над 50 отрицателни становища от всички професионални гилди, от неправителствени организации, от международни организации, от Венецианската комисия и нито едно позитивно. Тази конституция не представлява обществен договор. Тя ще взриви съществуващия обществен договор в досегашната конституция. Оценките за тези предложения са от противоконституционни до предателство на националния суверенитет. И така, чухме Корнелия Нинова, лидерът на БСП. Нямаме възможността като време да чуем цялото изказване. Затова пускаме по няколко изречения от всеки един лидер, представител на парламентарна група. Господин Миков, чухме две неща ключови според мен от страна на Корнелия Нинова. Едното е, че видимо БСП се дистанцира от тази коалиционна опозиция, която наричахме и ние журналистите в един момент. Има такъв народ и Възраждане, БСП се дистанцират. И казват, ето ние сме в залата, не сме вкарали нито едно предложение, но сме тук за да гласуваме против. Втория важен акцент беше, че те се обявяват против тези предложения в Конституцията, заради липсващ обществен прочит, достатъчно широк по темата. Как оценявате това поведение на БСП? Разумно и логично в тази ситуация или? Опит за разграничаване и показване на различност, на алтернативност. Всъщност това ще го правят и Възраждане, това ще го прави и Има такъв народ, всеки по своя си начин, с надеждата, че те ще бъдат припознати утре, когато има избори, редовни и предсрочни, като някаква алтернатива. Последните местни избори не показаха това нито за БСП, нито за Има такъв народ, нито за Възраждане. Така че това е стандартна политическа парламентарна игра. Питам ви, не е случайно, защото пък те можеха да правят същото, което правят в момента Възраждане, Има такъв народ. Няма, и двете групи напуснаха. Няма. Вижте, има един, може би, здравословен политически егоизъм, дори когато има различни фракции в опозиция. И този политически егоизъм очертава тяхното разбиране за политическа перспектива и участие в политическия процес след това Народно събрание, след тези промени. Иначе, що се отнася до промените, тази възможност, за която и госпожа Нинова спомена, за лица с двойно гражданство да бъдат министри, народни представители, пак даже и не с двойно, с тройно, защото е възможна и такава хипотеза. Още от Търновската конституция в България е приета разпоредба, че политически права имат
гражданите, само които са граждани на България. Всъщност такива текстове, направих си труда, погледна в Димитровската и в Живковската конституция, няма. И сега някак си се връщаме нататък с това решение, с тази интернационализация на висшата държавна власт, законодателна и изпълнителна. Това обаче е отправна точка и към онзи район Чужбина, за който говорим често по време на избори. Че българите в чужбина няма също би следвало да имат право да бъдат избирани. Щом е в чужбина и щом има българско гражданство и само българско гражданство, никой не му пречи да бъде избиран. Но ако има друго? Ако се е клел в друга конституция, ако е военно задължен, примерно българите с българско и американско гражданство имат задължение да бъдат набирани и в американската войска, и в българската войска. Това са въпроси, свързани с основния въпрос за суверенитет. И в крайна сметка това поражда едни следващи въпроси, свързани с шпионството, с предателството, като текстове в наказателния кодекс. Как и въобще спазването на законодателството и на България, и на друга страна. Независимо дали тя се намира на запад или на изток от нас. Към финал отиваме на нашия разговор. Виждам обаче Христо Иванов и всъщност, понеже говори Надежда Йорданова, пуснахме всички, които се изявяват на парламентарната трибуна. Ще ми се да чуем и какво ще кажат от Продължаваме промяната Демократична България. И отиваме или към нашия поне демократична, ще България, демократична България, защото Продължаваме промяната... Сигурно могат да имат пък друго мнение. Ще ви попитам после за това. Намеквате нещо по темата. Да видим. Ще подбирате от един много дълъг процес на дебатиране, на еволюция на аргументите на всички страни, които участват. Само това, което така подкрепя вашата рязко опозиционна позициониране, което търсите. В този смисъл това не променя поздравлението ми, че ще останете, но мисля, че трябва да разбираме и тази ваша политическа позиция. Съжалявам, че не можете да си позволите очевидно една по-нюансирана позиция, защото си спомня моменти, в които БСП забелязваше, че ако говорим за взрив, той настъпи. Той настъпи при това положение в прокуратурата и в правосъдието. Настъпи многократно. За съжаление, сегашната статуквото в конституционното статукво в съдебната власт е източник през тези 30 години на постоянни сътресения обществени. Искам да припомня един много интересен факт. Първата стратегия за съдебна реформа, госпожо Нинова, е писана от министъра на БСП на правосъдието Червеняков през далечната 96-та година. Тази стратегия диагностицира проблема с прокуратурата и поставя на обсъждане темата дори за нейното изваждане от съдебната власт. Това е официален документ. Ние не поставяме тази тема изобщо. Но е било ясно много назад във времето, включително за ваши водещи фигури, бих казал умове, че има структурен проблем. Това, че вие сте тук в тази зала, е хубаво. Това, че не може да влезете в реален разговор и ще ни замерете с спекулативни прилагателни, е жалко. Но въпреки това се надявам, че ще се умеем да се изкажат всичките прилагателни, но да стигнем и до аргументирания дебат, в който да видим дали ще можем да тръгнем напред, защото трябва да вървим напред. И този аргумент, с който се злоупотребява и с това ще свърша, този парламент не може да променя конституцията. Кога ще... И така, Христо Иванов с своеобразен поздрав към БСП, че са останали в залата и ще участват в тези дискусии, защити промените, които на практика иска мнозинството да приеме, като отговори на Нинова, че взрив в правосъдната система има от години. Техен министър Червеняков в 96-та година още е описал симптомите на този взрив. Попитах веднага господин Миков, спомня ли си този период, да, конкретния министър и това, което той е представил всъщност тогава? Много по-почтена позиция би била, ако днешното управляващо мнозинство потърси широко съгласие в парламента. Беше потърсило широко съгласие в парламента. Ама то не търси ли? Кани на срещи всички бяха отказвани такива покани. Както се казва, за очи, съвсем друго е да е искрено.
тази дискусия, включително в професионалните среди, включително сред гражданите, да се проведе преди това. Включително, ако трябва да се стигне до някакво допитване до народа, не казвам непременно референдум, едно широко допитване. Става въпрос за прокуратурата. Много по-почтено би било, ако прокуратурата беше извадена от органите на съдебната власт. А къде само да бъде позиционирана? Има различни модели. Или парламента да избира главния прокурор, или пак... министъра на правосъдие. А там няма ли пак да говорим за допустима зависимост, евентуално не, политическа? Тя е почтена, явна и публична, и в много страни има такива модели. Държавното обвинение не е в органите на съдебната власт или поне главния прокурор. Той прокарва политическа линия по отношение на борбата с престъпността и държавното обвинение и прилагане на закони. Чудя се, има ли вариант по който да се избира главния прокурор, където никой да не може да каже, ама той може да има зависимост прямо от този, който го е избрал. Всеки може да каже, но тогава е публично и ясно. А сега се скриват зад един тъй наречен прокурорски съвет, уж че е независима прокуратурата, по същество държавното обвинение става абсолютно политически зависимо чрез избора на първата фигура. Иначе, що се отнася до господин Христо Иванов, той веднъж разбута статуквото, когато беше министър, правосъден министър на ГЕРБ. Така го разбута, че стигнахме до първия случай на отстраняване на главен прокурор и цялото това напрежение около прокуратурата в последната година, която се създаде. Беше разделен Висшия съдебен съвет. Въобще, някак си непочтено е да не си спомниш какво си направил, какви са резултатите и отново да се опитваш да правиш подобни неща, които явно, че ще дават в перспектива напрежение. Днес от тук на сетне след приемането на тези промени, хората ще бъдат убедени абсолютно, че прокуратурата е политически ангажирана и политически зависима. Нещо повече, виждате колко се бърза с избора на конституционни съдии, за да се осигури едно конституционно мнозинство, което чисто формално да отпуши през Конституционния съд пътя на тези конституционни промени за овладяване на държавното обвинение. А допускате ли, че всъщност тази скорост и това бързане идва оттам, че хората очакват да видят прословутата правосъдна реформа, това клише, което вече да придобие реалистичния си образ след май месец насам, когато видяхме първо късане на оставка на главен прокурор, след това отстраняването на Гешев, продължаването на мандата от Борислав Сарафов, назначаването на съдия, който да стане прокурор, да разследва забележете, Гешев беше избран и освободен от прокурорската квота, която е в модела Христо Иванов като правосъден министър на ГЕРБ. Добре. Но народа едва ли очаква това. Никой не го пита. Добре, господин Миков, на финала сме на нашия разговор. Да чуем и Тошко Йорданов и с това затваряме абсолютно всички представители на политическите формации, които днес взеха отношение и говориха пред журналистите. Тошко Йорданов от кулуарите на парламента. Той в началото на заседанието е говорил и вътре от парламентарната трибуна. В момента обаче ще пуснем последното му изявление. Най-прясно след напускането на Има такъв народ и на Възраждане на пленарната зала. Да го чуем. Имате удоволствието или проклятието да присъствате на един от най-позорните дни в българската история, когато се пипа Конституция в желанието да бъде овладяна властта за дълго време, дори когато са свалени от власт. Защото това, което ще пробутат, ще им даде възможност да си избират собствено служебно правителство. Това с президента си го служете някъде в чекмеджетата е по-далеч, защото е лимитирано до няколко човека, които на същото отгоре не би трябвало и да вземат тая длъжност, има конфликт на интереси. Подобно нещо, ако Конституционният съд не бъде подменен, ще падне. Наблюдава чашна за власт пасмина, която стои вътре и гласува каквото си иска. Това е истина. Ще бъде ли вие залата, както напускате? Ма ние залата е. И така, господин Миков, на финала чухме всички в общи линии, които взеха думата през днешния ден. До момента, разбира се, 10:35 в това заседание. Очевидно е, че конституционните промени ще се нищат в пленарната зала. Каква е вашата прогноза обаче за този 49-ти поред парламент и това правителство на ротация? Този парламент възникна като представителство на десницата, на бизнеса, на кръгове свързани с български и чуждестранен бизнес. И той ще продължи до тогава, докато икономическата обстановка позволява. Когато
държавните заеми вече са поизчерпани, когато парите са посвършили, тогава и политическата конструкция, тази коалиция, наричана не коалиция или сглобка, всеки от тях ще се юрне в друга посока и ще се опита панически да се разграничава и от партньорите си, и от това, което са свършили. Прогноза за мандата на правителството, дали ще бъде изпълнен март месец, ротацията на премиерите? Твърде къс хоризонт, ще го изпълнят. До ротацията, казвате, ще е изпълнен. Въпросът е, дали ще изпълнят мандата целия. При всички случаи, въпросът е страната на къде върви, какви са посоките, перспективите, това, което се случва около нас в Европа, като рецесия, като икономически процеси, няма как да не се отрази и на икономическата ситуация у нас. В крайна сметка народа плаща сметките. Благодаря ви, господин Миков. Светли празници, здраве и, на вас, и до година, както се казва. Зрители, с по-добри хубави новини. Коледни празници. Дано, дай Боже за всички ни. Уважаеми зрители, реклама и продължаваме напред с поглед не към парламента, а националния, големия парламент, а към малкия парламент, местния парламент на София, защото за пети пореден път не успяха да си изберат председател на Общинския съвет. За всичко това ще си говорим през следващите минути. Дали се задават нови избори за Общински съветници, това всъщност е големия въпрос.